Господине, как се казвате? Казва се Красимир Георгиев. Откъде сте? Еми от Долен Чифлик, Варненско. Така. Какви здравословни проблеми имахте преди да дойдете тук? Еми излъчката, камъни ще да ходя на операция. Имах 3 см и половина камък, ще да ме режат, имах час за операция. Да. И една женичка случайно ме срещнах от Бяла, Варненско. Как ще режеш? Вика, аз имам един доктор в Плевен, който за 3 дена ще изкараш камъните. И повярвах и взимах, обаряме се, взимахме билки, пих, ходих на ехограф на половина камъка. Втори път взимах билки след 20 дена. Сега не съм ходил на ехограф, но чувствам, че няма нищо и сигурно когато да няма да има сега. В момента няма да има, защото много добре се чувствам. Каква е разликата от преди? Абе, по друг начин се чувствам. Организъмът е по-силен, кръвообращението, друг човек. Друг човек. Нов е. Човек. И смятам и за други работи вече да се доверя на вас и да оправяме всички неща. Пиете билката за подагра? Еми за подагра пия, по-добре се чувстват краката ми, няма ги тя с болки. Да. Добре, благодаря ви много, господин. А, другата страна, другия път. Сега. А? Дето не вярваш? Къде? Малко са такова, ама тото има стадица и забравя. Ето остава, виж. Кажи му, прибрали се. Аз му ще кажа как се чувства. И аз завърти главата нататък. Молекна ли ти? Молекна ли? Ох, чего. Дава? Е, да прави така сравнението и ми кажи какво става. Ще налитнеш? Еми добре, улекна ли как? Кажи какво става? Улекна ли? Ех, с мама бях целия. Добре, кажи разликата. Разликата голяма. Сега ще оправи краката. Ти си незаменен доктор. О, боже, боже. Хубава работа. А, още ли ще го ремонтира си? Още ли? Добре. Светна ме. Добре. А ти всичко беше с мама това. Добре, как е сега? Много добре как е. Да си жив и здрав. Бре, хубава работа. Аз къде да отида само лекарства, доктори, инжекции не минава. Ту... Сега цвете лита. Ще излязат крила, не махат. Бре, че хубаво. Си не заменим доктора, крака, трябва да... Краката пак са судари ли? Судари, да. Всичко, браво. На всичко бой му е майката. Да. Сега се подприя и така, тука. Де? Са двете ръце. Ти. Сгъни си десния крак така и запълни как го сгъваш. Охо, той не се помърда. Не се мърда. А боли? Сега ще видиш дали боли. Пак се ме биш ли? Да се наведа ли или не? Сгъни крака и кажи какво са. О, гледай как се... Гледай ти футбуш му нега. Еми да, гледай сега мърда. Бе, те не мърдаха, то скула на работа вече. Как е крака? Шест. Бре, ще ли... Ууу, това не може да го мърдна. Да, виж, то се е тук. Сега ще оправи. Бре, бре, аз трудно не мога да се обоя гащи, зор. Давам ръцата по един лев да ми обоят чорапите и обувките. Сега ще никога да мислам. Голяма работа. Бре. Е, браво, браво, где е кучето? И вече няма, бе ли, дали? Няма. Да не като да е стомоскопчето. Какво направя? Много по-добре. А, няма да ме пускаш тук, като не ме оправиш, не излизам от тук. Ре, ре, е часа да спочих от... Сгъни крак. Е, е, е. Браво. Руголит. Бо, аз не можах да клекна. Ме не можах да клекна, аз бе. Или да се вържа обувката. Я, сега. Ами сега клякам, ге, ге. Кога направя? Бре, бре, бре. Бре, бре. Голямо работа. Човек, казвам, събориш. Бре. Съмяташ, че си чудо човек. Миня не може да кликна. Е, коста. Е, толкова снима да ме боли повече. Миня бъде. Поне 50-60 години няма. Браво. Господа, да знам. Ще удреш ли друго място? Малко още трябва да удреш. Малко още, що да. Ще не си ти, аз се почина. Е. А той всяка сутрин мазела. Това са тонгели. Седнива. Какви чудеси там? Газ, мас, раки, побъркай се. Поеми си въздух дълбоко. Да. И запомни колко въздух поемаш.
стане? Запомни. Ами той трудно се появи въздух. Уж съм гайдържи, не мога... Сега ще ти увелича въздуха. Увеличим да може гайдата да свири. Ще надуваш две гайди. Аз искам така. Аз трябва да имам въздух. Дай. Кой ми въздух? Хвала, братя! Аз иначе мога да се появя въздух, дим сега въздух. Браво, бре, бре. Кво са? Ем, кво са? Работа е 6. Бре, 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 бре. Сега другата ръка. О, ще измърем, удари, удари го правим. Кой ми въздух? Кво са? То нов човек, бе. Аз не мога да си поема въздух, бе, човек. Добре. Бре, виж как се изпочих от... Той и аз се изпочих. Че ми минава. Бре. Не мога да си поема въздух. Ти мога клекна, гледай кучо ли сега, гледай. Бре, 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 бре. Бре, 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 бре. Чинеца ще заиграеш, бе. Айде, още един запис. Голямо лечение. Да си жив и здрав. Бре, не може да си поема въздух. И въздух си поех сега и клякам, и ставам, не мога да си вържа обувките. Браво, докторе. Жив и здрав, Господ здрав, да. А, така. Ема, пусни, да поснима здраво, жената да разбере до вечера, че съм се тук. Ем, как? Е, ще ма биш ли още? Още ма. Бива само да си кой. Бе, като живия труп съм, бе. Докторът ми пълни изследване, нищо ти няма. Пак аз не се чувствам добре, боли всичко. Не, виж. Сега съм... Трябва да бой. Някой знае жената с хурката, ще бе бива. Ще от мозъка сигурно е човек. С точилката. Гидих и врата ми се оправя. Дай още малко врата, ай. Ай, сега, какво става с врата? О, че ми лекна, бе. Тук кои са брано? Кръв ли са брано? Как? Еми, добре, как? Какво да казвам? Нямам думи. Незаменима работа. Е, тук сега малко чакаш, ма. Добре, то, ще го прави то. Значи, тук му тез. Добре, добре. Тук долу подмина, той. Не, тук малко, така е. Добре. И стила са. Край. Към човек са ти който с дарбаря ти който. Като ковачни на коне, так, так, айде. Като под коите. Еми, браво, не заменим се. Улегна ми да нота иде, да не ма боли повече. Ще бъде. Ре. Утре стъните малко, ще се боли, ама то ще е малко. Вижте ми. Той нещо не му пречи. Така. Ре, улегна ми на гърба и на всичко. Всяка сутрин ма зела, не мога мръдна, не мога се наукът бутен. Ето виж разликата сега. Еми, видях, ох. Я кликни. Хупа! Хупа! Охо, аз преди не мога да кликна. Кръка да си дигна, не мога. Не мога, връзките се обуя. Лежи са на всякъде всичко. Бре, бре, хубава. Добре, бе. Добре, браво. Герой. Добре, че додах. Добре, че отварна додах. Аз мятах по телефон, но по телефон ми става. Не се измисти в плен да те бие всеки ден. Ама аз си купил тук едно жилище пред мен. Ма той как ме изликува човека за купак. Само се държим от приятелството. Разбира се, че ще поддържим приятелството така. Не. Лято непременно на морето ждаш. Ще го биеш ли още? Чакай сега да го видя, той ще каже. Две дами ще ти правят вятър, ще се дърне. Ами да я знам, ако искаш би има, ама улекна ме така много приятно. Искаш би има, вика. Гляда да вземеш да го набиеш. Върта как? Добре ли? Гърба. Бе, чувствам малко така гърба, ама не е както беше, много по-добре. Малко уж злъчката има. Добре, краката са добре, кръста е добре. Те са тук удръжа мускулите или не? Той сващането беше. Сващането, то е намаляло. Ама, то намаляло, става просто. Страх ма, вечер ма страда, беше ма страда за спа боли, с ракия са маля силна 60-70 градуса. Няма сега да се мажа, човек. Сващата не мога спа. Ето, поправил съм. Добре, бе. То не може свия да си убива панталона. Иде, иде, иде. Аз дигам краката сега. Малко по-трудно сега. А, добре, добре, добре. Не мога да си дигна гащите, не мога да си дигна нищо. Оф, се, оф, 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 оф. Браво.
Е, благодаря че много за боя. Е, тъй ги бие всички само да са здрави. То само хапчета пием, то не може да се оправи човек. Особено аз съм изпил свино толкова много антибиотик. Хапчета, хапчета, филоран, без филоран не мога. Ето. Ще покажа и турбата ми. Никъде не мърдам без турбата. Все едно аптека подвижна съм. Няма смисъл. Ето, направил съм ти процедура, която никъде няма да ти я направя. Про. Не ме гледай, че просто го правя. Аз съм го правил на много хора и имам опит. Еми не знам, много добре се чувствам. Добре. Добре. Улепта ми, гърбоз. Може да купая вече, нали? Що го казва, не мога нищо да правя. Не мога да работя, не мога да се плащам с нещо да работя. Господине, вие преди бяхте много схванат. Абе не мога да се движа ни крака, ни ръце. На децата давам по 2 лева да ми обуват обувките, чорапите се смеят. Не мога се да веда. Не мога да кликна, бре, лоша работа. Пък съм музикант, гайдържия, не мога да надувам гайда, да нямам въздух. Ръцете ми не държат. Бе сега ще кай, станах нов човек, какво направихте, не знам бе. Да сте живи и здрав, тъй да лекувате хората. Не можете да клякате. Не може, то зор да клекнеш. Зор да, зор да се изправиш. Пък сега ми се струваше на Боря 3 булки. Добре. Голяма работа. Господ здраве да ви дава. Добре, благодаря ти много. Аз също. Жив и здрав. Жив и здрав.